Премахването на таксите за роуминг на дребно ще позволи потребителите да се обаждат и да прехвърлят данни в друга държава, членка на Европейския съюз, на същата цена, както в родната си страна. Таксите отпадат не само за разговори, но и за използваният интернет. Това е голяма победа за европейските потребители, заяви докладчикът по темата Миан Петра Кумпула на 3. Това беше последното парче от пъзела. От 15 юни европейците ще могат да пътуват в Европейския съюз без да плащат допълнително за роуминг, коментира и заместник-председателя на Европейската комисия и еврокомисар по единния цифров пазар Андрис Ансип. След промяната, потребителите, пътуващи из Европа, ще имат възможност да проверяват електронната си поща, да използват карти, да качват снимки в социалните мрежи, да се обаждат и да изпращат съобщения до вкъщи по цени договорени в родината им. Парламентът одобри споразумението относно максималните цени на роуминга на едро с 549 гласа за срещу 27 против и 50 въздържал се. Две години след влизане в сила на промяната, телефонните оператори в Европейския съюз ще подлежат и на проверка дали спазват новият регламент.